Здравейте! По празниците нерядко се случва да бъде потърсена медицинска помощ. Ново решение на Лекарския съюз и Здравната каса разрешава на специализанти да ни лекуват в почивните дни и по празниците. Изискването е да има лекар на разположение. Пациентските организации реагираха остро. Какво се крие зад идеята и какви са рисковете? В студиото са доктор Гергана Николова, член на управителния съвет на Лекарския съюз, и Пенка Георгиева, която е председател на пациентската организация заедно с теб. Добре дошли и на двете. Здравейте! Дайте сега малко разяснение. Да започнем по-скоро с доктор Николова, за да ни каже защо решихте, че трябва да официализирате нещо, което ние си знаехме и преди, че специализанти ни лекуват по празниците и в почивните дни, но се решихте да им го позволите и така да им развържете ръцете, лекарите да не се чувстват много ангажирани. Чакайте, значи, когато лекуваш някой, си много ангажиран. Тя, госпожа Георгиева, ще ме подкрепи в това нещо, че лечението е отговорен процес. Значи, когато дадеш на някой възможността да се грижи за пациента, това е огромна отговорност. Тъй, че тук говорим за отговорност. Първо искам да подчертая, че младите лекари, които са завършени, са правоспособни лекари. Те имат диплома, на която пише лекар. Не пише нещо друго, нали? Той е завършил и има правата да бъде лекар. Ние не му даваме тези права. Тези права му ги дава Медицинския университет. Ако излезете сега, нали, в този период, има едни така срещи, които протичат в големите хотели, и 98% от новозавършилите лекари заминават извън страната. Защо? Защото там те имат възможност при определените нива на специализация да работят сами, да определят и да работят много неща. А т.е. вие им развързвате ръцете, за да могат, за да, да могат не бягат да останат чужбина, в България, да, имат да останат тук в България. Сега аз искам да прочета само една визитка в подкрепа на това, което ще кажа, че новозавършилите и че младите български лекари, че тези лекари, които все още официално не са взели специалност, са изключително добре подготвени. Давайте. Сега ще прочета една визитка. Доктора е член на управителния съвет на Европейската асоциация по гастроентерология. Доктор е член на комисията по обучение на Европейската асоциация по гастроентерология. Доктор е директор на Европейското лятно училище за млади гастроентеролози. Доктора е най-добър млад лекар на Република България за 2017 и доктора е съосновател и председател на Асоциацията на младите хепатогастроентеролози в България. Този човек се казва Радислав Наков и все още няма специалност по гастроентерология. На колко години? Ами човек е на 26 години, все още няма специалност по гастроентерология. Той се води специализант. Той сега ще се явява на изпит по гастроентерология. Смятате ли, че ние на този човек можем да му забраним и с какви основания? Никакъв случай. Въпросът е дали човек дежурството, което ще дава, обаче това вече към госпожа Георгиева, дали дежурството, което този лекар ще дава, ще е по специалността, именно само гастроентеролог, или ще бъде по каквото се случи? Защото събота и неделя по празниците, там отиваме с всякакви симптоми. В отделенията тя и госпожа Георгиева ще ме подкрепи. Да дежурят, ще ви подкрепи, дежурят, да не, не казвам, да в отделенията дежурят по отделение. Значи не може гастроентеролога. Провинцията обаче не е така, така че заповядайте. В провинцията трудно има специализанти. Ако може да се изслушваме, доктор, да? Николова. Познавам лично доктор Наков, един изключителен млад човек, но той наистина е по-скоро едно изключение в българското здравеопазване. Ние сме изключително притеснени като пациентски организации от тази договорка. Така беше съобщено в публичното пространство между Лекарския съюз и Националната здравноосигурителна каса. Много сигнали получихме от пациенти. В момента действащото законодателство казва така: общо практикуващия лекар трябва да има специалност. Тоест, ако мене ме заболи гърлото и ме червено, аз по закон трябва да отида при лекар със специалност. Ако получа инфаркт или инсулт, ако се щупя главата в събота или в неделя или по празниците на Великден, то тогава ще ме лекува лекар без специалност.
Тоест, за нас пациентите това е дискриминация. Трябва ли с тежките заболявания, с сериозните болести, когато влизаме в болница в почивните дни, да чакаме да дойде понеделника, когато ще дойде специалист, който наистина ще назначи лечението, ще постави точната диагноза, ще започне една адекватна и сериозна помощ. Да, могат да участват специализантите, това са наистина едни хора, които имат своето ниво, своето образование, но те могат да бъдат единствено и само с лекар-специалист, който да им помага, с който да се учат, както е в момента. Тоест, те трябва да бъдат с лекар. Много са притеснени пациентите. Събота и неделя, ако отидеш с инфаркт, какво се случва? Да отговори доктор Николова. Нека да отговоря, за да може да успокоим всички. Аз разбирам госпожа Георгиева. Това са много добри чувства. Все пак, нали, хората се притесняват за здравето и ние трябва да кажем, че това са специализанти, които винаги имат на разположение специалист, който може да дойде, да прегледа пациента, да назначи терапията, но не е необходимо да стои 12 часа в отделението. Това не е необходимо в случая, защото той е минал през спешния център, преминал е през дежурния кабинет, преминал е евентуално през джипито, което е със специалност, назначава го и ако той е в кардиологично отделение, извиква консултанта, който е на разположение, той си назначава терапията и оттам нататък някой съблюдава нещата, които се случват. При отклонение извиква отново консултанта, следваща консултация. Но вижте, това са хора, на които трябва да им се даде шанс. Ако погледнете в други държави... Защо не смятаме, че не трябва да им се даде шанс? Въпросът е доколко имаме гаранция, че този лекар, който е на разположение, ще дойде и че не е отишъл на почивка и че този в този момент е много комфортно да си дига телефона. Когато се определя, тук не говорим за седене на телефона, а за реално посещение, когато си на разположение, ти си в определени дни, ти не си 30 дена в годината, 30 дена в месеца на разположение, защото се съгласете, вие казвате, той човек отива на почивка. Ако вие имате двама кардиолози във вашата болница, кажете ми, тези двама кардиолози могат ли да дежурят по 15 дена в денонощието, да в месеца? Един е 15 дена 24 часа и другия 15 дена 24 часа. Какво ще се случи? Зависи за какви по-добре болници говорим, значи, нали? Защото София говорите, подобен проблем в София няма, подобен, в провинцията ние, значи, ясно. Специализанти, говорим за хора, за специализанти, тези, които специализират в момента, се намират в болниците, които са авторизирани да обучават. Това се случва само в определено ниво болници. В болницата, която аз работя като общо практикуващ лекар в Петъградска болница, ние имаме специализанти, да, затова мога да обясня как се случва, които са в хирургичното отделение. Примерно в първа хирургия 4 на брой, така. Те могат да дежурят, но никой не оперира сам, никой не ги вкарва в анестезия сам. Това е винаги със специалист. Но вечерта... Казвате, вие, че в провинцията подобни няма, специализанти няма. Въпреки, те няма как да специализират там, при кого ще тя не, болницата не е обучителна. Какво означава на разположение? На разположение означава този лекар да е някъде извън болницата, може би да е на Великденска трапеза, да е на телефона си, идва пациент с инфаркт, има едно правило, златния час, в който може да бъде спасен неговия живот. Този лекар, докато си вдигне телефон, докато даде някакви инструкции на специализанта, които ще бъдат доста субективни и доста неясни, тъй като пациента не е пред него, ние докато надяваме, дойде до болницата... Специализант може да разпознае инфаркт или инсулт и знае как да се справи. Аз затова се надявам, значи, ако издел диплома за лекар. Ние сме едно спешно отделение, говорим реанимационни за реанимации, когато тук коментираме съвсем различни неща и може би защото хората не са запознати напълно с практиките в болницата, от тук идват и така неуредиците. Говориме за реанимационни отделения. Там никога не дежури един човек. Там винаги ще има и специалист и специализант. Ако говорите за спешните кардиологични отделения, винаги ще има и специалист и специалист и специализант. Тоест, те са изключително. Говориме за тези неща. Присъствам в една група във Фейсбук, която се казва Асоциация на спешните медици. И там доктор Кателева, която е председател на тази асоциация, задава, за да обучава спешните медици индиректно, задава казус. Обяснява какво е състоянието. Това говорим във Фейсбук. Обяснява показателите, здравните показатели, които са направили някакви изследвания. Показва някаква снимка. И отдолу се включват 15-20 спешни медици, от които
около 5-10% дават вярната диагноза, тя след това е обобщава, защото тя ги вади примерите от гайдлайни европейски. Така. Значи по интернет и по телефона пациент не може да се лекува. Ма никой не го лекува по интернет и по телефон. Не може на разположение специалист да лекува. Виждам го с очите си, ако отворят хората, гражданите, които ви гледат, ако отворят тази група, нали, поискат достъп, ще видят как спешните лекари не могат да поставят диагноза само по някакви описания, по думи и по снимка. Трябва реално присъствие. Така. Значи, говорим за различни неща. Значи, ако говорим за спешните медици, вие касаете и говорите за бърза помощ. Значи, защото доктор Каталиева работи в спешната помощ. Спешната помощ работят също медици, които нямат специалности, които работят в линейките. Това съществува. Там отново нещата са в зависимост от цветовете, които се подават. Нека да не смесваме спешната помощ с болничната помощ. Болничната помощ в тези отделения, които имат сломани хоспитализации. В болничната помощ трябва да се постави веднага диагноза и веднага да се започне лечение. Няма време за консултации по телефона с някой лекар. Те не са по телефона. Значи лекар на разположение. Аз познавам лекари от Пирогов и наблюдавам работата им на разположение. Те започват да дават консултацията по телефона. Всички сме го виждали. И след това... Събота е по телефона. Това е абсолютна дискриминация за пациентите. И те наистина са много... става по телефона и значи, сте неясно с това. Когато... Никой лекар не се вдига, кажете за да дойде. Кажете ми едно спешно отделение в Пирогов, където има един лекар и който е така дава консултация по телефона. Значи, защото госпожа Георгиева говори за Пирогов. Значи да се говори за тази институция, която е Пирогов, за мен извинявайте и обидно. Значи има лекари в Пирогов, нещата се вършат на изключително високо ниво. В цялата страна. Изключително високо ниво болниците. Е медицинската помощ в Пирогов и в болниците, за които говориме. И много ви моля, докато за някой начин не говориме. Да. Това са неща, това са болниците, Пирогов, в които става обучение. България. Пациентите в страната значи, това са дискриминирани. Това е и Варна, и Пловдив, и Плевен. Болниците, които обучават специализанти, са на изключително високо ниво и никой не си позволява да остави някой и да си подиграва или да си прави шеги с живота на хората. Значи, когато договорката се говори за български лекар, лекарски съюз и Националната здравноосигурителна каса. Лекари са лекари, които имат договорни и право да работят срещу лекарите. Между българския лекарски съюз и Националната здравноосигурителна каса дискриминира пациентите в празничните дни. Днес пациентите са дискриминирани според тази договорка. Напротив, и в събота и в неделя имат нужда, а когато имат нужда, ще бъдат прегледани от специалист. Но извинявайте, значи, от 2 часа нататък добре, да седи кардиолога, за да добре, седи, да дежури, да обяснете, е просто обаче безумие. Следното. Взимат ли заплати тези лекари за времето, в което те са на повикване? Взимат, разбира се. Тогава какво пречи да стоят на работното си място? Извинявайте, значи вие може ли да стоите 24 часа на едно място? Айде, представете си тази болница, в която, пак значи, казвам, има двама кардиолози. Двама кардиолози за 24 часа става въпрос, от болницата трябва да бъде покрита 24 часа. България има 400 болници, да тези, които не могат, да покрият значи, стандартите, ще закрият болниците, ще оставят да работят на тези. Съгласни ли са някои хора да се закриват болници? Айде, когато се каже, че ще се закрива болницата в това населено място и в другото населено място, какво се случва? Вие казвате, всички излизат навън. Само за Софията, и не, това не се защото случва говорим, това не се случва, не, защото там няма специализанти. Разбира се, че ги няма, смесваме. Така че, нали, да, говорим на за нещата, тема, които са тук. Пак казвам, за София, това за закриване на болници това не са отделения, в които кардиологът си отива в 2 часа. До 7 часа трябва да има дежурен лекар. Смятате ли, че трябва да стои кардиолога при положение, че след 2 часа там няма прием в отделението? И той седи и наблюдава тези пациенти, които вече са прегледани. И ако има някакъв проблем, ще се обади и ще извика специализанта. Да ако ни няма проблем, пациентските организации не са запознати часа, с смисъла не сте и естеството на работа. Не сте ли запознати? С кое точно? Как реалните се определят пациенти... дежурен? Подават сигнали, които в никакъв случай не са похвални за лекарите. След 2 часа, по всяко време, 24 часа в денонощието, пациент може да получи инфаркт и да се нуждае от лечение в болница. И да се прехвали в кардиологично интензивно отделение. Заявленията на член на управителния съвет на Българския лекарски съюз, че след 2 часа няма прием в болниците, в абсолютна лъжа. В някои от болници, говориме, в някои от болниците няма прием. Айде да го кажем и така, че не във всяка болница и не във всяко отделение след 2 часа се извършва прием. Да.
Това е така, нали? Има болници, които са на планов прием. Има болници, които са с спешен прием. Има болници, които са на 24-часово разположение. Но аз наистина, като представител на българските лекари тук, не само като представител на управителния съвет, като един лекар, много моля, когато се коментират българските лекари, да се коментират с това, че те са високо образовани, да, добре подготвени и че много добре се справят с работата си. Нямаме за цел по никакъв начин да омаловажим подготовката на лекарите. Те не седят тука. Точно заради това отношение, защото ако има дискриминация, тя е дискриминация по отношение на новозавършените. Очевидно, това, което разбирам, вашия проблем не е в това, че специализантите ще работят, а в това, че това на повикване е доста съмнително. И не, то не е съмнително, защото съществува и на това нещо стои здравна каса, която може да контролира. Добре, да изслушаме. Значи път той може да приеме пациента, да го изслуша и да вземе анамнеза. Специализантите трябва да участват в нашето лечение, те трябва да се обучават, трябва да бъдат заедно с лекаря, със специалност и наистина да се грижат отговорно за нашето здраве. Има място, тяхното място е до лекаря, който да им държи ръката в трудна ситуация, а който да носи отговорност за назначеното лечение. Те обаче са лекари, дипломирани. Те са лекари. Това е, което имат разбираме диплома като мотив от страна на лекарите. Те са лекари, да, с дипломи, извинявайте. Но те нямат специалност. Ако... Айде да задам въпроса, доктор Наков, може ли да дежури при положение, че няма специалност? Задавам въпроса, доктор Наков, може ли да дежури в гастроентерология? Аз не мога да давам медицинска компетенция. Ами, значи, като не можете да давате медицинска компетенция, дежурят хора, които са на нивото на доктор Наков и могат да дежурят. Това не е вярно. Значи някой, който не може да дежури, няма да дежури. Току-що завършил лекар, не може, без специалност, не е виждал реално работата в отделението, не може да се сравнява с доктор Наков. Доктор Наков е едно наистина изключение. А не, 26 години, не, госпожо Георгиева, той не е изключение. Нали? Има много такива млади колеги, които са изключително добре подготвени, много кадърни, много знаещи и много можещи на такива хора, за да не ги загубиме. Ние даваме шанс добре работят. Това ли е, което те искат и по какъв начин това всъщност ги задържа повече в България? Ами вижте, когато намирате реализация, когато намирате реализация, когато работите работата си, която обичате, а не стоите 4 години в ъгъла... Да, ние очакваме да я работят всеки ден, а не само по празници. Разбира се, те работят всеки ден. Защото вашата работа е за празници, събота и неделя. Не, това да, да им гласуваме доверие, само когато лекаря трябва почива. Те стоят през целия процес. Те стоят докато се правят терапиите. Те стоят докато се преглежда пациента. Добре. Те стоят с специалиста. Те стоят докато се прави гастроскопията, колоноскопията, коронарографията. Но след това, в 2 часа, това, което е правено, специалистът ще си отиде, а специализантът ще остане. Той е наблюдавал целият процес от 7.30 до 2.30 и след 2.30 да остава. Става въпрос за оставане на специализантите само след 2 часа. Да, нали така? Да, а за това говорим от 3 до вечер, да няма ни никой не говорим. Значи нещата се отчетат. Това звучи по-различно. Не. Значи, ние пациентите не се разболяваме сутрин от до 7 да, до 2. Е така. Ние се разболяваме денонощно. И значи, нашето здраве здраве е застрашено денонощно. По европейски регламент се въведе изискване общо практикуващите лекари да имат специалност. България, Българския лекарски съюз, Националната здравноосигурителна каса връщат България в Бананова република. С това да лекуват тежки заболявания хора без специалност. Значи, в момента тук си говорим и се връщаме в Бананова република и защо да я превръща Лекарския съюз? Лекарския съюз ли е пожелал част от лекарите да нямат специалност? Той ли го е казал това нещо? Знаете ли в колко европейски държави след първата година специализантите имат право да извършват самостоятелни манипулации? Погледнете я на Англия. Там на втората година специализантите имат много повече права. Защо в момента променяме наредбата за специализация? Да. Ами вижте, защото когато започнем да говорим ние, като лекари, с нашата следдипломна квалификация, с продължаващо обучение, с това, което се върши за продължаващото специализация на всички, не само на младите, защото ако тръгнем да говорим, ще трябва да говорим за продължаващото обучение на всички. Тогава започват да се намесват хора, които не са в системата и ние разбираме. Тоест пациентите, вие си представяте, вие как си представяте българските лекари в наше лице да завършил доктор Иванов вчера и днес да го остави да дежури 24 часа. Говориме за хора, които са минали година и половина, 2-3, на третата, на четвъртата година. Хора през специалност. Какво да направим? Да им вържем ръцете, да не работят, така ли?
Знаете ли, че болшинството хора заради това не остават в държавата? Вие го защо в една друга държава? Да, естествено, че го подчертавам. Защо извън България, която ние превръщаме в бананова република, но другите, които не са бананова република, специализантите имат право да извършват манипулации. Вие знаете ли, че един новозавършен лекар няма право да направи мускулна инжекция, и че той има по-малко права, отколкото медицинската сестра в отделението? Как ще останат тези хора тук? Те какво ще правят? Ще седат вие там. Вие сте абсолютно прави, обаче мисля, че трябва да се успокоите малко. Извинявайте, ние не сме врагове. Когато говорим за българския лекар, съм много чувствителна на тема, когато се казва, че той е такъв, пък такъв, пък такъв, за това после случва, отчугваме за агресията. Променете наредбата, така че това наистина ние да бъде допустимо, ние, да бъде прието. Ние в момента вкарваме. Първа стъпка. Да, направили сме първата стъпка, внесли сме предложения за промени в наредбата, включително и за наредбата за специализация по обща медицина. Знаете ли колко хора от новозавършилите искат да работят обща медицина? Николко. Защо? Нула. И защото няма как да се завърши това нещо при сегашната, при съществуващите в момента нормативни разпоредби и състояние на нещата. Добре, няма как да се получи. Готови ли са обаче пациентските организации да съдействате в тази посока, ако наистина чисто нормативно има такъв шанс това да се промени и по някакъв начин да се дава шанс на младите лекари, както в Западна Европа, вие да съдействате? Аз мисля, че младите лекари имат шанс в България. Те се ползват с нашето уважение, но могат да бъдат правноправни, лекуващи, поставящи диагноза в присъствието на специалист. Това е нашето окончателно решение. Не сте готови да отстъпите. На базата... Добре. Абсурд. Това е... Аз не мога да вървя срещу пациентите. Аз, когато ние обявихме нашата позиция, получих стотици обаждания от хора, които сигнализираха, че наистина са разтревожени. Добре, и изнесоха тежка ще е битката, очевидно. Но не пациентите против, не са съгласни пациент... с това. Мисля, да видим, че младите лекари, асоциацията на младите лекари ще трябва също да... Да, и ние като лекарски съюз ще трябва малко да попишем във форумите и да попишем малко за европейските да практики. Да, за да може да се знае, че пациентите няма да бъдат оставени без грижа, както и до момента. Благодаря ви за този разговор. Без грижа. Беше добър старт на този диалог. Да видим докъде ще го докарате. Обаче успехи на двете страни. Желая. Благодаря ви още веднъж, Пенка Георгиева и доктор Гергана Николова на гости в студията.